Здравейте, ягодки! Здравейте, ягодки! Днеска сме на летището в Анталия и си чакаме полета до София. Сега, докато го чакаме, ще ви снимам. Сега ставам. Това е масажорен стол, на който като седнеш почва да казва да се махнем. Това е изхода за Санкт Петербург. Тук има някакви неща. Това е пица Саборо. Там има Старбъкс. Ето. И сега ще идем до другия гейт, за да видим оттам за къде ще има полет, защото не се оказа, че оттам ще е нашия полет. Изобщо си нямаме никаква представа откъде ние ще взетиме. И тук двата полета. Първият е за Будапешта и вторият е за Тел Авив. Ето. Тук се събират пари за нещо. Това е символа на Турция, по принцип има и тук една звезда. Ви предполагам, знаете, вижте какви големи чупа-чупсове. И сега ще тръгнем да ви покажа таблото. Това е моят приятел. Добре, ето тук сме. Финал Као. Да, ясно. Това за Париж аз бях сигурен. Ето Париж, ще той вече тръгнал. Май. От 8.44 е сега. Той добре, значи е тръгнал за Париж полета. Ето го нашия там, дето 9.30, но е със закъснение. Ето това е нашия полет. В 8.55 е инфото за нашия полет. Има за Дюсселдорф, за Женева. Ние сме със Сън Експрес. И сме със агенция Ireos Travel. И сега чакаме полета и още не знам на кой гейче сме. И няма повече да ви снимам. Не, има. Тук някъде беше... ето го. Добре, ето. В момента тези плочки са някакви старини на летището в... Ето ягодки, ето това е част от самолета с турското знаме. И то там е детски кът. И бързо тичаме, защото май разбрахме на кой гейч има полета. И ако тръгне без мен, аз оставам в Анталия. Така че чао, чао! Дайте палец нагоре и се абонирайте за канала. Чао!